Добър вечер, дами и господа. Гледате новините в 18.30. Ямбол остана без... Във Варна при значително по-умерен тон продължи 42-то заседание на Общинския съвет. If you drive into the city, you see that there are lines at the gas stations. И вратата на малко се затвори. Стигна се и до напрежение. Та врата не се ли заключва? Всичко за проте... Този възрастен господин ще ми каже. Как възрастен? Та съм по-млад от тебе. No sand, it's hitting up against the seawall, and also we're worried about... Perfect tips, also some good signs. Хубави птици, хубави животни. This is here along Ocean Boulevard, which you can see behind me. Tell me, they are some of the hardest hit spots. I'm the n***. И още шокиращи новини. Идеално. Възможно ли едно най-обикновено червено цвекло да се превърне в музикален инструмент? Абсурд! Das ist natürlich immer so eine Sache. Rechte Hand am rechten Griff, wie es so schön heißt. Spazieren fahren hier. Wow! Also, das ist natürlich ein bisschen spaßiger als... към Лапландия в честно или с около проценти половина два увеличения. This is at least the second time. Затворете вратата, че много шум дигат! Където всъщност се проведе събитието, официалното представяне, а не само на звездите, но и на новостите, но... Oh my God! Ми едно зеле за салата. Цял милиард или половин? Извинявайте. И как може да влезеш в студиото с телефон? Den gibt's gleich in Herrchen gesucht. Sie dürfen nur keine Kaninchen haben. Das finde ich dann nichts. Продължаваме вестниците. Четем ги. Ани? Чел ли си дълга новина, едно изречение? Ich denn ich auf den Gedanken... Прогнозиране въводненията и ранно предупреждение на рик. Кой го пише той нещо? Мата с турбани са ли вижда? И, значи...